Йо, какво става? Така, днеска ще играя дартс. Виждате, заблучих няколко стрелички. Изчакайте. Да се поправя. Оп. Аха. Ето, ще пробвам с червена. Изобщо не оцелих. Втори опит. Добре, с зелена. Аре, преди малко оцелих средата. Добре. Не бяха ли 3 червени стрели? Не бяха ли 3 червени? Аха. Намерих я. Окей. Забучих я в килима. О. Изведнъж е така я оцелих. Окей. Караме по любимия ми цвят. Падна па. Повече сила. Съжалявам за това. Сега пак 5-6 трябва да се опитвам да я наредя. Тая камера не. Край, последен опит. Окей. Не ме бива на да. Ау, мале! Добре, с лявата ръка. Да, с лявата не съм добър. Ето камерата ли се обърнала? Айде бе. Не снимам хора на камера, а на телефон. О! Много близко. Тази головка. Айде бе. Айде бе. Хора, съжалявам за това.
Ей, той прачи, като те хвана и ще те хвърля през прозореца. Айде, бе! Как се подхвърна? Така, в този клип ще кажа някои неща. Значи, първо има един друг креатор БГ. Второ, аз се опитах да се кръстя в Ghost Raid. Трето, да се стане така, защото не ми се мъчи, защото нямам време и вместо това вчера паднах от трамвая. Това ще е всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Майче няма да ви е харесал. Защото и веднъж наотелих тази среда. Вижте. Вижте да зумна. Това ще е всичко от този епизод.